Алелуя. Издигаме Те, Исус Христос, и ние Ти даваме цялата слава, цялата почет, цялото величие, понеже Ти си Божият агнец, който беше заклан за греховете на света. Ти си Алфа и Омега, Ти си началото и края, Ти си достойният, който умря за греховете на света, който ни изкупи, който ни направи свое притежание, който ни изви със собствената си кръв, който ни облече с дрехите на праведността, който си записал имената ни от книгата на живота, който си ни дал вечния живот, който си направил сънаследници, който си направил синове и дъщери. И днеска Твоите синове и дъщери са тук, за да се покланят на Тебе, да Те хвалят, да Те издигат, да прославят Твоето име и да Ти кажат: ние Те обичаме, Татко, обичаме Те, Исус Христос, обичаме Те, святи души. И моля, Татко, това, което е на небесата, да слезе сега. Твоето присъствие, Твоята слава, Твоята благодат, Твоята любов, Твоя мир, Твоята радост да се излеят в нашите сърца, да се изливат на това място. И както ангелите Ти пеят: свят си, свят си, свят си, и те Те виждат, ние не можем, но ние не Те виждаме, Господи, ние Ти казваме: свят си, свят си, свят си, и ние се покланяме на Тебе, и ние Ти даваме слава, почет и величие, Татко, защото Ти си първият и последният, Ти си святия, Ти си Бог, който е любов, който си е дал Сина Си за нас, Бог, който ни усиновил, Бог, който е милостив, Бог, който е верен и истинен. Господи, аз Те моля да ни простиш сега за всеки грях, с който ние сме се грешили, за всяко нещо, с което сме постъпили неправилно, за всяка грешна мисъл, за всяка грешна дума. Умили сега с кръвта на Исус Христос. И Господи, научи ни на пътищата си. Дай ни чрез духовна мъдрост и разбиране от опит да познаваме Твоята воля и да бъдем подготвени за всяко съвършено добро дело в Исус Христос, така че в цялото ни поведение да се прославя Твоето име, Господи Исусе. Каня Те, святи душе, изпълни това място, говори на нашите сърца, оперирай ни, освещавай, освобождавай, изцелявай, издигай, прославяй Исус Христос. Господи, дай ни сега очи, които да виждат, уши, които да слушат, сърца, които да са верни, да приемат, да са покорни. Господи, премахни от нас, извърши духовна операция, премахни всяко едно нещо, което ни отделя от Тебе, което ни пречи да ходим в пълнотата, което ни пречи да Те познаваме в пълнота. Всяко нещо от нашия живот, ежедневие, което не е угодно в Твоите очи, ние го предаваме сега в Твоите ръце, Боже мой. Ние не искаме да останем същите, искаме да излеземе променени от това място, от Твоята слава. Заради това Те моля, Господи, дай ни с отворени очи сега да виждаме славата Ти. И ние сме дошли тук гладни за Твоето Слово, жадни за Твоя дух. Говори ни сега, изобличавай ни, насърчавай ни, приготви ни за всяко съвършено добро дело. И нека Твоето Слово, Господи, да се всели богато вътре в нашите сърца в името на Исус, и нека то да дава стократен плод. Благодаря Ти, Татко, и ние предаваме сърцата, нека сърцата ни да бъдат добрата почва, на която да бъде посято Твоето семе. Благодаря Ти, Господи, в името на Исус. Благодаря Ти, Татко. Благослови сега Словото с Татко, говори ни и Ти благодаря, че ни говориш. И Господи, дай да бъдем напоени от Твоето присъствие и напоени от Твоя дух в името на Исус Христос. Нека всеки да сложи ръката си на корема. Както казва Библията, всеки, който вярва в Исус Христос, реки на жива вода ще потекат от Него. Вярваш ли в Исус Христос? Амин. Вярваш ли в Исус Христос? Амин. В името на Исус Христос. Татко, аз Те моля сега да изпълниш всеки един с Твоя дух и нека тези реки на жива вода да потекат от всеки един в мощното име на Исус Христос. Татко, моля Те Твоето помазание да се излее върху всеки един. Нека тези реки на жива вода да потекат от всеки един в мощното име на Исус. Нека реките на Святия Дух да започнат да те текат сега. Нека реките на Святия Дух да започнат да текат сега. Нека там, където има блокажа да се махне в името на Исус, да дойде отблокиране, да дойде свежест, да дойде сила, да дойде отеха. И аз Ти благодаря, Татко, че Ти изливаш сега в момента върху всеки един. Благодаря Ти, Отче Святе, че Ти изливаш помазание и Ти благодаря, че Ти освежаваш в името на Исус. Благодаря Ти, Татко Небесни, благодаря Ти, Боже мой. Рабашенде кирамасондо глория, рабасанде кириус, рабашенде кирамасондо глория. Благодаря Ти, Отче Свят, че изливаш духът си и изливаш от славата си. Обичаме Те, Отче, обичаме Те, Исус Христос, обичаме Те, Святи Дух, в името на Исус Христос. И Божия народ казва заедно: Амин. Амин. Нека да дадем слава на Исус Христос.
Може да седнете. Имаме едно свидетелство, обаче ще го оставим да страда за неделята. Тогава си има повече младежи. Алелуя! Днеска ще ни послужи брат Стоян, нека да го приветстваме. Дайте му мощно слава. Първо искам да благодаря на Господ за тази възможност, която Той ми даде днес, и на пастор Благовет за шанса, който ми дава. Посланието, което Господ ми даде, се казва "Чакай времето си". Но преди това искам да се помоля за Словото. Господи, аз те моля, Татко, това Слово, Господи, което Ти ми даде, Боже, да докосне хората, Господи, да събори, Боже, всяка крепост на заблуда, Господи, и на съмнение, Господи. Аз те моля сега Твоето помазание, Господи, да слезне върху този народ, Господи, в мощното име на Исус, Боже. Аз те моля за всеки един, Татко. Моля те, Господи, за всеки един човек, който, Господи, в момента, Боже, има нещо, което го притеснява, има нещо, което, Господи, го държи далече от Тебе, Господи. Аз в името на Исус, Татко, днес те моля Ти да го освободиш, Боже. И аз те моля за всяко едно нещо, което може да дойде като атака по време на проповедта, Господи. В името на Исус да бъде разрушено, Господи. Ние извикваме Твоето присъствие, Господи. Ние те молиме, Боже, да изпълниш сърцата ни. В името на Исус. Амин. Като християни ние трябва да разберем едно нещо, че в нашия живот Бог е вложил времена и събития, неща, които трябва да се случат, когато му дойде времето. В Еклесиаст 3 глава 11 стих, нека да отворим Еклесиаст 3.11. Тук се казва така, че Той е направил всяко нещо хубаво на времето. Духът е дълго търпение. Защото почти винаги, за да получим това, което Бог ни е дал като обещание, ние трябва да чакаме. Но точно в чакането е процеса, в който ние се изграждаме най-много. По-точно въпросът е, докато чакаш, какво правиш? Нека да отворим в Битие 37 глава, от 5 до 10 стих и четем заедно. Битие 37 от 5 до 10. А Йосиф видя сън и го разказа на братята си. И те го намразиха още повече. Тоест, преди са го мразили, сега като се разказа съня, още повече са го намразили. Той им каза така: чуйте, моля, този сън, който видях. Ето, ние връзвахме снопи на полето. И моят сноп стана и се изправи, и вашите снопи се наредиха наоколо и се поклониха на моя сноп. А братята му попитаха: ти цар ли ще станеш над нас? Или господар ще ни станеш? И го намразиха още повече заради сънищата му и заради думите му. А той видя и друг сън и го разказа на братята си. Ето, видях още един сън, че слънцето и луната и 11 звезди ми се поклониха. Но когато разказа това на баща си и на братята си, баща му го смъмри. Какъв е този сън, който си видял? Дали наистина аз и майка ти и братята ти ще дойдем да ти се поклониме? Ако ние четеме в Библията по-напред в главите, ще разберем, че Бог имаше за Йосиф да го направи цар на цял Египет. Това, което Йосиф видя, беше това, което Бог имаше за него. Но защо Бог не даде това видение, което му показа веднага? Защо не му даде това обещание веднага? Защото Бог знаеше, че ако той стане цар сега, той нямаше да може да го понесе и нямаше да може да го управлява. Затова Бог искаше да го изгради. Искаше да изгради неговия характер. Искаше да го научи как да управлява и да бъде лидер. Нека да отворим Битие 37 глава, 18 стих. Тук се разказа за това, когато Яков изпрати Йосиф да види как са братята му. Битие 37:18. А те като го видяха отдалеч, докато още не беше се приближил при тях, се сговореха против него да го убият. Нека отворим сега Битие 37, 23 до 24. И когато Йосиф дойде при братята си, те съблякоха от Йосиф дрежката му, шарената дрежка, която носеше,
Тогава го взеха и го хвърлиха в рова, а ровът беше празен и нямаше вода. Какво се случва тук? Ние виждаме как Бог му показва сънища, показва му обещания, показва му неща. Бог му откри, че братята му и баща му ще се поклонят на него и в същото време виждаме как той е хвърлен в рова. На пръв поглед всичко е напълно противоположно на това, което Бог му казва. Но това е част от плана на Господа. В нашия живот много често можем да преминаваме през неща, които може да ни се сторят като загуба на време. Но всичко съдейства за наше добро. След това се казва, че минаваше един керван с исмаиляни и те го продадоха на тях за 20 сребърника. Нека да отворим сега Битие 37-36. Там се казва, мадиянците продадоха Йосиф в Египет на Петефри, фараонов придворен, началник на телохранителите. След няколко глави по-напред, Битие 39 глава, от 2 до 4 стих, нека да четем. И Господ беше с Йосиф, и той благоспяваше и се намираше в дома на господаря си египтянина. След като господарят му видя, че Господ беше с него и че Господ прави да успява в ръката му всичко, което вършеше, Йосиф придоби благоволение пред очите му и му служеше. И той го постави настоятел на дома си, като предаде в ръката му всичко, което имаше. Точно тук Бог започна да учи Йосиф. Йосиф имаше всеки ден задължения в дома на господаря си. Точно заради това той беше повишен в настойник на дома на господаря му. Бог ни учи в малките неща. Нещата, които на пръв поглед изглеждат като незначителни за нас, Бог ги използва да ни изгради. Давид преди да стане цар и да управлява Божия народ, Бог го научи как да управлява овцете на баща си. Петър преди да стане ловец на хора, той беше ловец на риба. В Словото се казва, че когато ние сме верни на малкото, на голямото Бог ще ни постави. Амин. И сега ние виждаме по същия начин как Бог учи Йосиф. Учи го да разпределя, учи го да управлява, учи го как да бъде лидер. След това ние знаем историята как беше изкушаван от жената на господаря си. Но той избяга и дрехите и остана в ръката. Тогава господарят на Йосиф го изпрати в тъмницата. Нека да отворим на Битие 39 глава, 20 стих. И господарят му взе Йосиф и го хвърли в тъмницата, в мястото, където бяха задържани, царските затворници. И той остана там в крепостната тъмница. Йосиф беше там без абсолютно никаква вина. Но въпреки всичко Бог и там отново го издигна. И го постави като ръководител на затворниците и на всичко, което имаше там. Така, докато дойде времето му да стане цар над цял Египет. Той издържа изпитанията и Бог изгради неговия характер. Тогава чак Господ го постави като цар над цял Египет. Но какво се случва, когато ние не изчакваме нашето време? Нека да отворим в Битие 15 глава от 3 до 5 стих. Битие 15 от 3 до 5. Авраам каза на Бог още: ето, ти не ми даде дете, и ето един роден в дома ми ще ми стане наследник. Той говори за слугата си. Но Господнето слово дойде и му каза: този човек няма да ти стане наследник, но онзи, който ще произлезе от тебе, ще ти бъде наследник. Тогава, като го изведе навън, каза му: погледни сега към небето и изброй звездите. Ако можеш да ги изброиш, му каза, толкова ще бъде твоето потомство. Ние виждаме как Бог тук дава такова голямо обещание на Авраам. Но нека да видим какво се случва след 10 години чакане. Битие 16 от 1 до 4. Там се говори за Сарая. И Сарая, жената на Авраам, не му раждаше деца, но като имаше слугиня, египтянката на име Агар, Сара каза на Авраам: виж сега, Господ не ми дава да раждам. Моля ти се, влез при слугинята ми, може би да придобия дете чрез нея. А Авраам послуша това, което каза Сарая,
И така, след като Авраам беше преживял 10 години в ханаанската земя, Сара, Аврамовата жена, взе слугинята си Агар, египтянката, и я даде на мъжа си Авраам да му бъде жена. И той влезе при Агар, и тя зачена, и като видя, че зачена, тя започна да презира господарката си. Ние виждаме как Бог обещава на Авраам за това, че той ще бъде баща на много народи. И понеже на Сара свърши търпението, тя реши да действа и да придобие това, което Бог им е обещал с човешки сили. И какво се случи? Дойде презрение върху нея. Винаги, когато ние правиме неща преди нашето време, винаги идва срам и презрение. Затова Господ каза да чакаме Господа, защото онези, които чакат Господа, те ще подновяват силите си, каза Словото. И точно детето, което Агар зачена и роди, го нарекоха Исмаил. След няколко десетилетия, потомството на Исмаил бяха тези хора, които бяха продали Йосиф в Египет като роб. Когато ние правиме неща, които са преди нашето време, много често хората около нас също страдат. Без никаква причина. Защото ние виждаме какво се случи при Йосиф. Понеже те прибързаха и родиха Исмаил, създадоха Исмаил, нали? Потомството на Исмаил, няколко десетилетия по-напред, продаде Йосиф на египтяните. Но нека да отвориме сега на Изход 2 глава, от 11 до 14 стих. Нека да разгледаме историята на Мойсей. Ние всички знаем кой е Мойсей. Обаче, ние знаем историята за това, че дъщерята на фараона беше осиновила Мойсей. Но нека да видим какво се случва, когато той беше пораснал. Изход 2 глава, от 11 до 14 стих. А дойде време, когато Мойсей порасна и излезе при братята си. И гледаше теглилата им и видя някакъв египтянин, че биеше един еврей. Един от братята му. И като се огледа и видя, че няма никой, уби египтянина и го скри в пясъка. И излезе на другия ден и ето, двама евреи се спречкаха и Мойсей каза на виновника: защо биеш другаря си? А той отвърна: кой те е поставил началник и съдия над нас? И мене ли искаш да убиеш, както уби египтянина? Тогава Мойсей се оплаши и си каза: явно е, че това нещо е станало известно. След това се казва в Словото за това, че фараона търсеше момент, в който да го убие. Но ние виждаме как Йосиф избяга в пустинята за 40 години. Ние виждаме за това как Мойсей чувстваше призива, който Бог имаше за него. Той чувстваше, че трябва да направи нещо, за да спаси своя народ израелтяните. Но той постъпи по своя си начин. Той не изчака времето си. Когато той направи това нещо, дойде бягство. Той прибърза и дойде бягство в пустинята. Беше 40 години в пустинята. Там Мойсей пасеше овцете на своя тъст. Но Господ дори и в това, че той толкова много време беше изгубил в това да бяга в пустинята, Бог дори и там обърна всичко в добро. Защото там Бог го научи как да пастирува израелтяните. Чрез овцете на своя тъст Йотор. Той пасеше овцете на своя тъст Йотор. Нека да отворим Изход 3 глава 1 стих. А Мойсей пасеше овцете на тъста си Йотор, мадиамския жрец. И като докара овцете навътре в пустинята, се изкачи на Божията планина Хорив. И ние тук знаем историята, че ангел Господен му се яви от храста, нали, Господ му говори оттам, като му привлече вниманието, нали, с онзи храст, който гореше, но не изгаряше. И така се разбира, че когато Бог, нали, му се яви, точно тогава той го изпрати. Ние виждаме същата история за Мойсей, за това, че той толкова дълго време чакаше и на пръв поглед
той, според мен, нали, той сигурно си мислил, че никога няма да се върне в Египет. Нали. Но в същото време ние виждаме Бог как му се явява и му казва: отивай, да освободиш моя народ израелтяните. Да, но преди това вече Моисей се е изградил. Малко или много той е научил нещо от това да пасе овцете на тъста си. Защото ние виждаме как водеше толкова много хора. Те бяха някъде към милиони, над милион бяха. И той ги водеше. Бог понякога не ни дава веднага нещата, които ни е обещал, защото още не сме готови за тях. Много често Бог има за нас нещо, но ние, понеже Бог ни го открил, много бързаме да го придобиеме. Но всъщност не ни е времето още за него. Да, Бог може да ни го открие, но все още да не е нашето време. Ние трябва да минем през изпитания, ние трябва да минем през неща, които трябва да се изградиме. И чак тогава Бог ни дава това, което ни е обещал. Защото ако Той ни го даде веднага, ние няма да го издържим. Няма да можем да овладеем това, което Бог има за нас. Същото нещо е като все едно да имаш едно новородено бебе и да му купиш костюм за абитюренски бал, например, нали. То няма да му стане този костюм. Какво трябва да стане? Първо той трябва да тръгне на училище, той трябва да порасне и след години вече тогава да заслужи този костюм, защото нали, трябва да завърши бал. Та тогава да облече този костюм и той да му стане по мярката. Същата работа е с нас. Защото в днешно време много новородени християни, бебета християни, бързат да придобият това, което Господ има за тях, но всъщност те бързат. И същата работа е сега, ако вземеш едно малко новородено бебе и го облечеш с костюм, той няма да му стане. Същата работа е с един новороден християнин, който бърза да придобие нали, благословението на Бога. Всяко нещо е за добро. Нека да се изправим да се помолиме. Халелуя, Господи, аз Ти благодаря, Татко, за Твоята милост и за Твоето присъствие тук на това място, Господи. Боже, аз Те моля Ти да ни разпуснеш, Господи, след малко с Твоя мир, Господи, да изпълниш нашите сърца, Господи, с Твоето присъствие, Боже. Татко, ние Те канеме, Боже, сега Ти да погледнеш над нашите сърца и да видиш, Господи, всяко едно нещо, Господи, което мъчи Твоя народ, Господи, днес. Аз издигам, Господи, църква жива вода пред Тебе, Господи. И аз Те моля за Твоята пълна и съвършена свобода и изцеление от всяка болест и немощ в мощното име на Исус Христос, Господи. Татко, аз Ти благодаря за Твоето присъствие, за Твоята сила, Господи, за това, че Ти се движиш тук на това място, Господи. И ние вярваме, Боже, защото Ти каза в Твоето слово, че праведният чрез вяра ще живее, Господи. Боже, но ние толкова много Ти благодариме, Господи, за това, което Ти правиш в името на Исус, Боже. Нека кажем, Господи, идваме сега в името на Исус. И ние молиме за Твоето присъствие. Изпълни сърцето ни, Господи, с Твоето присъствие. И нека всяко демонично присъствие да напусне в името на Исус. Господи, измий ме с Твоята свята кръв. Измий ме от престъпленията ми. Господи, Ти каза в Твоето слово, че чрез кръвта на агнето и чрез словото на нашето свидетелство ние сме победили Сатана. Сега в името на Исус заставам в позиция на духовно воюване срещу всяка демонична сила, която идва срещу мен и домът ми, която идва срещу мен и служението ми. И в името на Исус, чрез властта дадена ми, в Неговото име, аз адресирам всяка нечиста сила, която идва срещу мен и домът ми. И в мощното име на Исус, аз си заповядвам вън от мен и домът ми. Вземам кръвта на Исус и я прилагам върху мене. Прилагам кръвта на Исус върху моето семейство. Прилагам кръвта на Исус върху моят ум. Прилагам кръвта на Исус върху моя живот. Господи, покри ни с Твоята защита. Ти каза, Боже, че помазанието на Святия Дух
струшава хомота на Сатана. Господи, струши всеки хомот, който Сатана е поставил върху живота ми. Господи, освободи ме от всяко едно нещо, което ме е вързало. Защото е писано, ако Синът ви освободи, наистина ще бъдете свободни. Писано е, към свобода сте призовани. Писано е, не сме приели дух на робство, та да бъдем пак в страх, но сме приели дух на усиновление, чрез което и казваме: Ава, Отче! Отче, освободи ни от всяко едно нещо, което не ни дава сън. Освободи ни от всяко едно нещо, което ни измъчва, в мощното име на Исус. Нека всяка крепост на заблуда и неверие, на съмнение, която се издигнала в умът ми и в сърцето ми, да бъде съборена в мощното име на Исус. Защото е писано, Еремия 1:10: ето днес те поставих над народи и над царства, за да изкореняваш, да съсипваш, да погубваш, да събаряш, да съдиш и да градиш. Господи, в името на Исус, аз събарям всеки демоничен олтар, издигнат в мен и домът ми. Господи, в името на Исус, аз разкъсвам всяка връзка на Сатана, с която е вързал мен и близките ми. Господи, заставам сега в позиция на воюване, защото Ти ми даде власт над цялата сила на врага. И сега в името на Исус аз адресирам всеки изпратен демон от второто небе срещу мен и моите близки. Нека всеки демон, изпратен срещу близките ми, за да ги държи далеч от Бог, в името на Исус да бъде вързан, защото е писано, каквото вържете на земята, ще бъде вързано на небесата. Каквото развържете на земята, ще бъде развързано на небесата. Развързвам себе си и домът ми от всяко едно демонично влияние. Нека всяка една изговорна клетва срещу мен и домът ми, срещу мен и семейството ми, да бъде съборена. Всяко едно направено чародейство срещу мен и домът ми, срещу мен и близките ми, да бъде разчупено в името на Исус, чрез кръвта на Исус. Защото е писано, за това се яви Божия Син, за да съсипе делата на дявола. Нека всяко дело на Сатана, което има за мен и домът ми, да бъде погубено в името на Исус. Нека всяко растение, посадено в мен и домът ми, което не е угодно на Бога, да бъде изкоренено в името на Исус. Вземам меча на духа, който е Божието Слово, и в името на Исус аз посичам всяко демонично влияние. Аз разчупвам всяко демонично влияние върху мен и домът ми в името на Исус, чрез кръвта на Исус. Господи, аз Ти благодаря за всичко, което Ти правиш. Аз Те моля сега, Боже, Ти да заповядаш
на Твоите ангели за мен и за думът ми. И нека всеки капан, поставен на пътя ми, да бъде разчупен, да бъде разкъсан в името на Исус. Нека всяка примка и всяко едно нещо, което Сатана е поставил върху моя живот, да бъде погубено в мощното име на Исус. Аз съм дете на светлината и победил съм тъмнината, защото е писано: по-велик е този, който е във вас, отколкото този, който е в света. В мощното име на Исус аз адресирам всеки демон на страх, паника и тревожност, и аз го връзвам в мощното име на Исус. И аз разкъсвам всяка негова връзка, с която ме е вързал, в мощното име на Исус. Защото е писано, че Бог не ми е дал дух на страх, а дух на сила, любов и себевладение. Всеки един демон, който идва да краде моето себевладение, да бъде блокиран. Ние връзваме сега всеки крадец, крадец на финанси, крадец на вяра, крадец на помазанието на Господа, крадец на време, крадец на радост. Аз го адресирам и в името на Исус аз му заповядвам: вън от мен и домът ми всяка болест и немощ, в мощното име на Исус. Аз се отричам от нея. Отричам се от всяка болест. Отричам се от всяка немощ. Защото е писано, че Той взе моите немощи. Той взе моите скърби. Той взе моите болести. Днес аз, Господи, предавам всяка моя тревога. Предавам всяка една моя болест. И всяко едно нещо, което ме измъчва, на Тебе. И в замяна, Боже, аз Те моля да ми дадеш от онзи мир, който никой ум не може да схване. Аз предавам днес всичко, което имам и всичко, което предстои да имам, в прободените ръце на Исус. Сега всяка една демонична атака срещу моята психика, срещу моя разум, да бъде разчупена в мощното име на Исус. Защото е писано, нито едно оръжие, скроено срещу мене и срещу моя дом, няма да успее. Писано е също, че Бог ни е дал здрав разум в мощното име на Исус. Всяко едно скроено оръжие срещу мен и домът ми, срещу мен и здравето ми, срещу мен и служението ми, да бъде разчупено в мощното име на Исус. Всеки дух на робство, аз му заповядвам: вън от мен и домът ми, в мощното име на Исус. Святи Душе, ние сега Те молиме за Твоята сила и за Твоето присъствие тук на това място. Защото е писано, че там, където е Господния дух, там е свобода. Извикваме свобода. Свобода за църква жива вода. Свобода за Твоя народ. Свобода от всяка болест. Свобода от всяка немощ. В мощното име на Исус. Господи, ние издигаме нашите близки, които са в света. И ние Те молиме, Боже, за спасението им. Откри им се, Господи. Нека Твоята слава
И нека Твоята сила да ги срещне, както срещна Савел на път към Дамаск. И Ти го направи Павел. Така Те молиме, Боже, Ти да промениш и да спасиш всичките наши близки. Господи, ние Ти благодариме. Благодариме Ти за това, което Ти правиш сега. Защото Ти каза, Боже, че праведният чрез вяра ще живее. Изпълни сега сърцето ми, Господи, с Твоята вяра. И нека, Боже, всяко нещо, което иде да краде радостта ми, да напусне сега в името на Исус. Молим Те, Господи, да изцелиш нашите сърца от всяко едно отхвърляне, от всяко едно нараняване, от всяко едно нещо, Боже, което носиме. Вземи товарът ни днес, Боже. Нека, Господи, да дойде сега Твоята лекота. Освободи ни, Господи, от всяка слепота. Освободи сърцето ни, Боже, от всяко едно нещо, което ни пречи да Те познаваме. Благодарим Ти, Татко, за Твоята милост и за Твоето присъствие, Господи, тук на това място. Боже, аз Ти благодаря за Твоето присъствие, Господи, и за това, че Ти направи много повече, Господи, отколкото ние мислим, Господи, или искаме. Татко, ние Те молиме сега да носиме от Твоята светлина на всяко едно място, на което отиваме. Направи ни, Господи, сол и светлина, Господи. Нека да бъдем хора, които да носят славата Ти. Ти каза, Господи, по какво ще познаят хората, че сте мои ученици? По любовта, Боже, Ти каза. Боже, ние сега Те молиме да освободиш нашите сърца от всяко едно нещо, Господи, което краде любовта от сърцата ни. Освободи, Господи, сърцата ни от всяко нещо, което ни закоравява, от всяко едно нещо, което ни притеснява, от всяка една духовна слепота, Боже. Дай ни прозрение, дай ни виждане, Боже, в сърцата. Нека да виждаме и да разбираме, Боже, с сърцата си, защото Ти каза, Боже, с уста сте близо, а с сърце сте далече. Боже, молиме Те, Татко, да бъдем близо с сърце, Господи, към Тебе. Ти каза, Боже, че Давид беше човек по Твоето сърце. Молиме Те, Господи, направи ни хора по Твоето сърце. Направи ни хора, които да бъдат угодни на Тебе. Помогни ни, Господи, да Ти служиме. Помогни ни, Господи, да бъдем верни. Ти каза, Боже, че една от характеристиките на плода на Духът е вярност. Боже, научи ни да бъдем верни, както Ти си верен. И ние Те молиме, Боже, да ни простиш. Прости ни, Господи, за всеки един път, в който ние не сме били верни към Тебе. Прости ни за всеки един път, в който ние не сме си държали на думата, Господи. Нека сега, Боже, Ти да ни разпуснеш с Твоя мир, Господи, и нека Твоето присъствие да бъде с нас, Господи. Благодарим Ти, Татко, за тази вечер, Господи. Благодарим Ти за това, което Ти правиш, Господи. Защото Ти си Бог, който ни обичаш, Господи. И ние Ти вярваме, Боже, защото Ти имаш многобройни мисли, Господи, за нас. Многобройни мисли са Твоите, Господи, като пясъка в морето, Господи. Твоето Слово, Господи, казва, че всички те са за нас и са за добро. Ти мислиш за бъдеще и за надежда, Боже. Ти каза, Господи, че дявол идва само за да заколи, за да погуби и за да открадне, Господи. А Ти дойде за да дадеш живот. И ние сега приемаме този живот в мощното име на Исус. И ние Ти благодариме, Татко, за това, което Ти правиш. В името на Исус. Амин.